Продължава временната организация на движението по част от булевард Велики Преслав – Шумен. Това се налага поради извършване на строително-монтажни дейности по платното в участъка от професионална гимназия Христо Ботев до стария Винпром. Промяната на движението ще продължи до 10 февруари 2023 година. Поетапно ще се затваря източното и западното платно на булеварда, като движението в двете посоки ще се осъществява в платното, в което не се извършват строителни дейности. Докладът за безопасността на фаталното кръгово кръстовище на булевард Симеон Велики ще бъде официално представен пред шуменци. Това ще стане на 19 януари от 12.30 часа в прес-клуба на областната администрация. Той ще бъде оповестен от представители на Европейския център по транспортни политики, които извършиха проверка през октомври. По повод новите знаци, указващи допустимата скорост в участъка, които бяха поставени през декември, ще бъде извършена проверка. Според специалистите, кръговото, на което при тежка катастрофа на 28 септември загина 22-годишната Светомира, трябва да бъде премахнато, а на негово място да бъде изградено кръстовище със светофари. Задържаха двама мъже от Нови пазар за кражба на множество авточасти и аксесуари за автомобили. Сигнал за кражбата е приет на 7 януари от 33-годишен местен жител. Той съобщил, че от фургон на улица Цар Освободител в града била извършена кражба на части за автомобили. Установено било, че това е станало след натиск на прозорец и проникване в фургон. Извършените действия за установяване на автора на кражбата дали резултат. Задържани са двама криминално проявени мъже на 48 и 35 години от Нови пазар. Работата по документиране на образуваното досъдебно производство продължава. Възпоменателна плоча на подпоручик Петър Петров ще бъде поставена в Шумен на сградата на бившето военно комендантство на булевард Славянски, която сега е собственост на Министерството на правосъдието. Това беше решено на заседание на областната комисия военни паметници. На 9 септември 1944 година подпоручик Петров отказва да предаде личното си оръжие на окупационните съветски власти, защото смята това за недостойно действие на български офицер и се самоубива. Община Шумен е планирала средства за изработването на плочата, но е необходимо разрешение за поставянето й от Министерството на правосъдието.